Националната асоциация биопродукти, наскоро регистрирана, даде първата си пресконференция. За да обяви, че стяга протест. Добър старт. Така че, който не знае, Българската асоциация биопродукти се клонира. Не се знае защо се стигна до тук във времената, когато всички се обединяват, че да са по-силни и думата им да тежи. Колкото до причините за недоволството, те не са нови. Да започнем с това. Няма партийна земеделска платформа преди изборите, в която да не се твърди, че биоземеделието е приоритет. Приоритет е то и в управленската програма на сегашното правителство. Какво става на практика? Чашата явно е преляла, когато преди дни биопроизводителите получили черно на бяло съобщение, че пари за вече сертифицираните земеделци няма. Става дума за субсидиите, полагащи се за 2017. Това не е изненада. Фермерите подписаха заявленията си под условие, че само ако има средства, ще се вземат парите по мярка 214 от стария програмен период. Ясно, управляващите са разтурили седянката, както гласи професионалния жаргон на управляващите, т.е. срещата с недоволните. Потърпевшите пък би било наивно да вярват, че онези мистериозно потънали 60 милиона лева бюджет за агроекология и биопроизводство могат да се възстановят. И така, 2014 -та е нулева година поради закъснял старт на програмата за развитие на селските райони 2015 следва първото плащане и после и ядец за 216 Втора година по мярка 214 агроекология пари няма. Нищо, че стопаните са наливали пари. За биорасът, например, за проби всяка по 400 лева, ако търговецът я изисква за сертификат и т.н. Милионите, според новата асоциация, били засмукани по схеми, даващи основание за дебело лобиране. Прословотото сейтбообращение, гъските и т.н. Колкото до новите биопроизводители, за тях и обещания за пари под условия няма. Втора година вече. Как тогава да се увеличава биопроизводството като е приоритет? не е ясно. Въобще индикативният график, що се отнася за биопроизводителите, си е чиста проба мотане на фермерите. Те последни ще се получат зелените плащания в края на юни, сигурно часове преди крайния срок, определен от Брюксел. От Българската асоциация биопродукти по-старата структура на обединение наляха още черна боя в ситуацията. Другите си получили субсидиите за обвързано подпомагане с производството, но биопроизводителите е само половината сума другата порция друг път. Кога, казва ли ти някой, иди си прави разчет, откъде е оборотни средства, как да се оправя с банките, защото тях хич не ги интересува нищо, просто си искат парите за отпуснатите кредити. Задават се май още по-тежки времена. Не е необходимо да си врачка, за да предскажеш, че в 7 годишния програмен период цели 5 години може да се окажат нулеви, т.е. без субсидии. Европа Комисия, вероятно, не знаела за тази сага, твърдят фермерите. Ами уведомете я. Твърде интересно е. Ако заведеш дело, защото се започнал един бизнес при условия, залегнали в бюджета на програмата за развитие на селските райони, а после не са спазани, дали държавата трябва да плати пропуснати ползи и щети? Както става ясно от изявленията на двете е асоциации, всички се пекат на един огън. И двете един вид казват, догушени дойде от непоследователната ви политика. И двете се готвят за протест пред Земеделското министерство, да питали и чуели защо ги лъжат. Ако това е болката, да чуят, ще чуят и седянката пак ще се разтури с някоя опашата лъжа. Ама преди да се разтури, да си кажат кривиците двете асоциации и да се тръгнат помирени заедно, защото нищо добро не ги чака. Биоземеделието, гладната българска кранта, ще изпадне от надпреварата с загладените състезателни коне на европейския пазар.